без помощ глас пустиня. Плачи, там близо край град София. Скачи, аз видях черно бесило и твоя див син Българио виси на него със страшна сила. Гарва на драчи, грозно зловещо, сета и бъдци пият в полята, старци се молят на Богу горещо, жените плачат и щят децата. Зимата пее своята зла песен, вихрове гонят тръни в полето, и студ, и мрак, и плач, без надежда навярва на теб, кръв на сърцето. Пате, кой е този синеот герой? Лески мил, братче, се нарича той. В робство и неволя, беден се родил, но сърцато му раснал малкият Васил. Имал глас на славен,
безстрашен като лъв, борил се с врага със слово, борил се до кръв и макар да загуби лична битка с смъртта, подвига му ще ни води като звезда в вечността. Браво, Йона!